Здравейте! Започва Брюксел в превод. Предаването, което е вашият европейски ориентир. Май дойде време, когато да се говори за здравословно хранене не е деликатно. По принцип българинът гледа все по-ефтиничко да купи, да напълни корема. Джобът му изтъня още повече през последните месеци. Хранителните продукти поскъпват, сметките за ток и парно набъбват. До кога ще стягаме коланите? По тази драматична политическа и социална тема ще говорим с Владимир Иванов, председател на Държавната комисия по стокови борси и тържище и доцент доктор Божидар Иванов, директор на Института по аграрна икономика към Селскостопанска академия. Здравейте, господа! Започваме една тема много интересна за всеки българин. От друга страна, доста неприятна в настоящия период. Да започнем с цените на 30 хранителни продукти, основните, както му се казва. Има ли такива и кои са те, които държат някакви рекорди? Владимир Иванов. Вижте, има такива цени. Ако говорим за рекорди в момента, пресните зеленчуци, най-вече домати и краставици с рекордни равнища, но като цяло темпа на нарастване е осезателен, имаме изместване на кривата, при млечните продукти имаме над 20% на годишна база, което само по себе си също е рекорд. Не е въпроса в рекорда, въпросът е в тенденция, тя е устойчива и е постоянна към нарастване. И докато има криза в енергийния пазар, няма как и да забележим нещо по-различно. Това, което е различно от последните 10 години, е, че вече имаме изместване на кривата. Тоест има предисоцирана пазара на съвсем други равнища. Като при млечните продукти е най-осезателно увеличение, това най-лошото е, че предстои ново увеличение. Това, което става въпрос за пресните подлези на чути, неприятното е, че ние вече имаме генерирана скъпа есен. Имаме генерирана по-скъпа 2023 година. Самото и полското производство вече е обезпечено да е на по-скъпи нива и това се дължи на резкото поскъпа на торовете и на препаратите за химическа защита. По отношение на животновъдството, там проблема е много голям. От една страна имаме особено при съневъзството задържане на пазара, от друга страна имаме нарастване цените на фуража, мощното нарастване на енергийните ресурси и там проблемът за животновъдството ще е доста много сериозен. Преработвателния сектор е пряко засегнат от съответно нарастване на енергийните ресурси и там нещата са никак не са розови, в момента на декапитализация. Имаме доста сериозен конкурентен пазар, натиска към нарастването на цените от гледна точка на конкурентна среда е доста голям. Това от друга страна не позволява да се лавира с приходи. На практика имаме едно състояние на нещата, което е никак не е приятно за цялата наша хранително вкусова индустрия и за целия сектор. Господин Иванов, вашия институт наблюдава и цените на млечните продукти, на фуражите, как вървят така палитите, ако мога така да се изразя, защото има много оплаквания, че много вече ферми и млечни с по 100 и повече крави изпитват големи затруднения. Цените на млечните продукти, връзката с това, което се случва в фермите. Господин Иванов заключи така, направи един обзор към ситуацията, която е в момента, настояща ситуация, и изтъкна така основните моменти, които се наблюдават на пазара. Но ще се върнем това, което започна. За мен започна от 2020 година, от средата на 2020 година и продължи много интензивно до 2021 година и продължава и това, което се вижда, ще продължава и занапред, защото в края на краищата пазара, освен това, което се движи от фундаментални фактори, той се движи от много други фактори, които са един от които е психологическите фактори. Психологическия фактор е това какви са очакванията на хората да се случат. Това, което виждат. Като оставим геополитика и всичките тези неща, които рефлектират върху пазара. 2021 година. Фундаменталните причини са търсенето и предлагането. Търсенето и предлагането, те могат да променят, но те променят. Когато са влиянието на търсенето и предлагането, те не могат да променят върху целият пазар. Те отделят върху отделни стоки. Господин Иванов каза, нали, за зерето миналата година, за някои други, които са инциденти, се виждат и те са наистина се движат от фундаментални фактори на търсене и предлагане. Дали търсенето е по принцип една константна величина. Сравнително. Предлагането е този, който така е основният променлив фактор, който може да промени. Когато предлагането тръгне, в последните години трябва да се отбележи,
че стоковите запаси са толкова тънки, че една много малки промени в предлагането, в производството, могат да нарушат този баланс и се оказва, че пазарът е много по-еластичен и много по-бързо реагира на повишението на цените или това, което следва от намалението на предлагането, отколкото обратно, когато, например, има увеличение на производството, тогава той реагира малко по-бавно. 2021 година ще се запомни с това, че наистина имаме много голям скок по отношение на така наречените стокови борсови стоки в зърнените и маслодайните най-вече. Там, например, се наблюдава по отношение на изкупните цени, се наблюдава едно повишение между 30 и 50% за една година, но целите тези процеси започнаха от, трябва да кажем, че тази индикацията за това какво ще се случи започна от 2020 година. През 2021 година рязко се повишават и разходите за суровини и за материали. Най-вече при торовете, които са пък функция на един друг пазар. Повишението на енергоносителите, което пък след себе си води до цялата тази спирала на всичките тези свързани звена по веригата, които са и крайния продукт, това са торовете. Аз виждам пред себе си 10-годишен ред на динамиката на цените и това, което НСИ като предварителни данни дава, говориме към 2015 година, 35% към 2015 година, пак казвам, 35% повишение при минералните торове. Борсовата продукция, стоковите продукти на зърнени и маслодайни култури се повишиха. В същото време животновъдната продукция остава дори при свинското. Едва сега от януари месец се наблюдават първите сигнали за повишение на цената на свинското месо на европейския пазар. Получи се на пазара 2021, но пазара често пъти работи така. Има закъснение, има лагове, в която, тъй като фуражната база и това, което е в животновъдството, не са в синхрон, изминава някакво време и това време в момента явно вече настъпва. При млякото започна малко по-рано, още от есента на миналата година, но се наблюдава повишение на цените. Ние казваме така, принципа, който е в икономиката, че цялата икономика се базира на потребление. То от своя страна зависи от цените, а пък цените са функция на разходите. Повишението на разходите в животновъдството, което няма как да не дойде при положение, че се увеличава фуражните разходите за фуражи, а цялото нещо в момента ефективността успява да задържи цените и предлагането, което го имаше, защото животновъдството с години увеличаваше своята производителност. Аз, когато започнах да работя в този институт, говорим за свинското, само такова отклонение, средната продуктивност при свинете беше около 22-23 прасенца на година за една свиня майка. В момента вече говорим за 30 и над 30 и как съм говорил с специалистите, вече се отказваме да казваме каква е максималната продуктивност, която може да се постигне. Животновъдството успя да компенсира, макар че цените на фуражите почнаха се увеличават още от, пак казвам, през цялата 2021 година растяха, но успява да задържат, но всичките тези в момента резерви, които са натрупали, са се изчерпали и в момента, може би това, което се очаква е, че ще трябва да се отразят повишените разходи, ще трябва да се повишат в цената на животновъдната продукция. Така че 2021 година беше започна с цените на фуражите, с цените на основните суровини, зърнени и маслодайни. 2021 година започваме да пренасяме вече тези цени, повишени разходи, да върват нататък по веригата и най-вече в животновъдството. Господин Владимир, за зрителите все пак ще бъде интересно да чуем как се движат цените в последно време на пешкавала, сиренето, млякото, ако имате такива данни. Къде е по-високо повишението при пешкавала или сиренето? Значи при пешкавала имаме едни 24%, това е сравнено 23 февруари на 22 с 23 февруари на 21. Това е равнището 13,51, казвам, това е средна цена на едро, да се знае.
тъй като хората искат конкретни равнища, това е средната цена. Висирането е 21% за същото едногодишен период, феврари на феврари. Това го излишно подчертавам, че става въпрос за сравнение от коя база тръгваме от феврари месец на 21 година, тъй като много се спекулира по отношение на базата, която се сравнява. При маслото е около 20% разликата. При скумрията е 16%. Единствено свинското месо е с минус 2% спрямо нивата от миналата година. Тук не съм много съгласен, Божидар, че ще видим бързо повишаване на свинското месо. Прекалено огромно производство има в Европа. Може би това ще продължи месеци, но съм съгласен с това, че задължително ще отлепим от това дъно на цената специално на свинското месо, ще тръгне и тя нагоре. А по отношение на пилешкото месо имаме 13% и въобще пчелинството е с най-малко измерение на фона на всичката тази пазарна картина, която наблюдаваме. За хартия имаме 21% и към момента вече повече 40 дена наблюдаваме, може би на равновесна цена, нива между 1,60-1,70. Фасула е с много малко изменение, 3-4% разлика. По отношение на ориза сме на нивата точно в миналата година, и тук имаме свръх предлагане. Брашното стигна на нивата над 1,20, средната цена има предвид. При плодовете и зеленчуците нещата вече са доста шарени. Тук почти повсеместно имаме по-високи цени спрямо нивата от миналата година. Като при цитруса, характерните за сезона плодове, измененията са от порядъка на между 10-12%, което е свързано с логистичните разходи, нарасна цената на горивата. По отношение на моркови зеле, това си е проблем зелето и то ще бъде проблем до новата реколта с доста по-високи равнища спрямо миналата година, но това е и по климатичните съображения, не е свързано само с ресурси. Но следващата есен вече имаме генерирани по-скъпи реколти само за виторовете, само този факт да сложим. Без всичката допълнителна логистика, всичко ще излиза с около 15-20% над тия равнища. Т.е. ние не трябва да очакваме понижаване на тия моментни ценови равнища, по-скоро някакво запазване на качене. По отношение на краставиците и домаките, особено оръжелината продукция, сме свидетели на доста скъпа пролет. Каквото и да се случи, каквото и да бъде производството, през април-май ще имаме скъпа, високи цени на специално при домати и краставици и да се надяваме да имаме добра реколта в юни и юли, за да видим по-голямо полско производство и политренало производство, за да може пазара да нормализира някакви по-нормални ценови равнища. По отношение на ябълките има много малки изменения. Забелязва се, че въпреки увеличената хладилна услуга, въпреки това ние имаме едно задържане на цената само с 5% спрямо миналата година, което не е добра вест за ябълкопроизводителите, добра вест за потребителите. Но като цяло в момента се радваме на един сравнително, така не бих казал балансиран, но горе-долу конкурентното ниво и взаимодействието нарастването на цените направи така, че имаме съвсем плавен темп към нарастване, но устойчив. И ето да го иллюстрирам какво представлява движението на кривата на ценовия индекс спрямо годините. Ако виждате, черната крива е 22-а година. Аз се виждам обратно. Право предходните 10 години ние имаме едно доста резко изменение прилива на тенденцията. Ако преди обсъждахме колебания в отклоненията, в момента обсъждаме изменения в тенденцията, което никак не е добре, но ключовият момент е цена на енергийните ресурси и най-вече ток. При едно стабилизиране на цената на тока може би ще видим и горе-долу едно по-равновесно поведение на пазара. Докато това не се случи, няма как да го видим, а с новите политически кризи, мисля, че цялата 22-а година ще ни представя интересни пазарни явления. Да, в говорите ви цени на евро и зависимостта всъщност на продукцията от пазара на енергийните източници. Обаче в контекста на сегашната геополитическа ситуация видяхме веднага какво се случи след сблъсъка Русия и Украйна. Борсите на пшеницата реагират в повишение, а от тук насетне, както вече така има едно предупреждение, да не казвам заплаха, за драстично постъпване на този газ, който получаваме от Русия. Какво може да се очаква, как ще рефлектира господин
Божидар Иванов върху земеделската продукция в частност басейн. То върху всичко ще е рефлектирано. Това е много труден въпрос. И това, това едва ли има човек, който може да го предвиди, дори който да има колкото информация да предполагаш и колко да разполагаш. Но това, което трябва да се знае, че е неспокойна обстановката. Сама по себе си тази неспокойна обстановка трябва да кара хората да бъдат много внимателни в това, което предприемат. В момента всякакви такива по-сериозни намерения могат да бъдат, да се окажат така, да бъдат застрашени. Именно това цялата несигурност, която се създава, но трябва да се запази някакъв позитивизъм, защото пак казвам, един от факторите, който движи пазарът, за това са очакванията. Ако очакванията и икономиката, цялата икономика се базира на потребление. Малките движения, в момента пак казвам с това, което започнах, потреблението последните десетилетия беше относително стабилно, то беше относително предвидимо. Доходите растяха, хората купуваха, имаше някаква сигурност в това, което се е, специално за земеделието говорим. Тъй като земеделието е базова стока, която по принцип първото нещо, с което се, на което хората дават внимание и след като задоволят своите потребности от храна, вече започват да започват да мислят и за другите неща и започват да правят и другите разходи. Така че земеделието от тази гледна точка и храните стояха сравнително предвидими и ясни и колебанията, които се получаваха в цените, се получаваха най-вече от страна на предлагането тогава, когато, тъй като земеделието е детерминирано от реколтата и от природните условия. Това сега, е... наред COVID-19, COVID-19, цялата тази обстановка, която ни в момента ни обкръжава, променя изцяло начина, по който започва да работи, да работи икономиката с всичките другите фактори, които в момента се намесват. И затова става много трудно, както за прогнозиране, така и за предвиждане, но при всички положения, трябва да бъдем изключително внимателни в това, което се предприема, и хората трябва да знаят, че в момента е по-добре от гледна точка на това да купиш нещо днес, отколкото да го купиш утре, защото такава е, конюнктурата. Цените в момента няма илюзия, че цените ще върват. Да. Че цените ще се, ще се тръгнат. Но по-скоро всичко сочи, че цените ще върват нагоре. Такива са цялата фактори. Плавно ли ще върват нагоре? Има ли опасност от... Това никой не може да каже. Надяваме, че ще бъде плавно. Хубавото на икономиката, че тя е доста консолидирана. Доста е консолидирана икономиката и начинът, по който работи, по който е конструиран и по който е структуриран, ще се задържа максимално да не се усеща потребителя, да не бъде шокиран от това, което се случва. Да. Така че аз съм съгласен с това, че ще бъде плавно. Въпросът е доколко ще може да се овладеят и доколко ще бъдат силни процесите, които се случват, външните фактори, които се случват. Да. Но ние какво може да направим? Единствено, което може да направим е да бъдем предпазливи, да бъдем и позитивни в мисленето. Ето, за съжаление, позитивизъм... Другото, което може да направим, държавата трябва да има готовност, дори ако трябва при едно неблагоприятен сценарий, да речем, конкуренцията вече не може да свърши своята задача, дори за по-груби намеси, за да съхраним българската индустрия, българските производители, тъй като това е доста важно. Въпросът е, нека много внимателно трябва да се анализират условията и докъде и как ще ескалира напрежението, какво ще бъде поведението на нашите фактори. Това е много важно. Примерно да се направи преценка, но ние трябва да имаме готовност да не забавна намеса, ако се налага и по-груба намеса, за да се спасява българската индустрия, тъй като един път ще сериозна декапитализация, връщането много трудно. Да. Сега има едно табло, както е наречено таблото Нинова, където всеки гражданин може да види движението на цените на евро, на всички включително земеделски продукти. Как може да ни послужи на нас гражданите това? Значи, ежедневната информация, която ние обработваме, съответно информационната система предоставя. В момента това е табло. Едното табло е на сградата на ДКСБТ, другото табло е на Министерство на икономиката и на сайта на Държавната комисия. Това е базова информация и цели едно единствено нещо, повишава на потребителската култура на потребителите. Т.е. когато те влезнат в зоната на покупка или на взаимодействие между търсенето и предлагането, естествено от страна на търсенето, да вземат възможно най-информираното решение.
Тоест, това е следствие на това, че да се упражнява и контрол и посредством информираното участие на покупката. Това е една добра практика в развития свят и винаги дава добри резултати, като тя може да се награди и да се дава информация и за качеството на определени родове групи. Не за съответни конкретни хранени марки, а за родове групи храни, като например. Това, което се прави в Америка, освен че се дава информация и хората са добре информирани да извършат своята покупка, да знаят, че употребата на трансмазни не води до такива заболявания, да се знае, примерно, че определен род добавки могат да предизвикат еди какви си проблеми. Тоест, колкото е по-информиран потребител, толкова по-добро пазарно взаимодействие. Добре, добре. Спираме за малко за реклами и продължаваме. Говорихме в първата част на предаването за таблото Нинова. За мен лично това е лек популизъм, защото едно се вижда на таблото, а пък Мика Заекова каза, че разликата в цените на дребно и онова, което виждаме на таблото, е 85% нагоре, господин Божидар Иванов. Въпросът е следния. Има ли тук причина да се търси някаква спекула, както и да се разглежда термина спекула, колкото може да има спекула на пазара? Господин Господин... Мисля, че господин да? Иванов е по-подходящ да отговори на въпроса, нали? Добре. Бих искал да кажа, че тук първо не съм съгласен с констатацията на госпожа Зайкова и не е популистично това нещо. Значи, тук е информация. Много лесно може да начислиш съответния данък, като видиш нивото на цената, да видиш колко е нормалната наценка и сам да вземеш решение дали в даден конкретен обект нещо е прекалено много скъпо. В регионален мащаб винаги има някакви опити за спекула. Сега в национален мащаб и усреднено нивата много трудно би могъл да прави някой спекула, тъй като е много обтегнато конкурентното отношение. Но повече информация означава по-добър начин на покупки. Ако видиш някъде, че има брашно по 1,90 и не е нормално равнище на цената на 1,90, а има такива обекти. Тук идеята е в своето вариативно поведение граждани, на което пазарува, да избере възможно най-добрата покупка, да поощри най-добрата търговска практика. Винаги по-информираното поведение на потребител е по-доброто. Така че не е въпрос на популизъм, а е въпрос на потребителска култура. Друг е въпрос, че ние не сме свикнали да употребяваме. Имаше и една дама, която точно обратно на госпожа Зайкова, много добре изчисли ДДС-то, отиде в един магазин бил и заключи, че даден продукт е по-скъп там и ще отиде да го взема от друг магазин. Точно това е целта, да има информираност при покупката. Ясно, разбрах, трябва да бъдем информирани гражданите. Естествено, значи повишаваме потребителската култура, това е главната задача на въпросите информационен поток, който той е от много години, но просто разширяваме неговото въздействие, за да може да стигне до повече граждани. Така. Безспорно, българина като че ли обеднява. Аз дори се съмнявам, но това е така. Какъв процент от доходите на българина той дава за храна? В Германия скоро четох 12%, което е нищо. Българина по принцип какъв процент от своите доходи остава в магазините за хранителни продукти? Господар Иванов, имате ли информация? Това, което ние бяхме до години, наблюдавахме и това са последните, не сме правили така последните за последните една-две години анализи, но бяха около 30%. 30% от разходите на домакинствата са за храна. Ако трябва да вземем с развитите страни, нали, другите европейски страни, тези, които са водещите, при тях процента е между 10 и 15. Така че при нас именно ефекта на това цялото нещо, на повишението на цените, на инфлацията при цените, на тези неща, които се случват на ценовия пазар при храните, е толкова чувствителна тема, тъй като една много голяма част от разходите на домакинствата именно са свързани с храна. Това, което се наблюдава вече на пазарите,
е, че почва да се променя и самото поведение на потребителите, защото в края на краищата трябва да се адаптират към тези нови пазарни и ценови условия, пред към които са изправени. И тук е именно риска, пак казваме, и това, което беше и предишните въпроси, което беше свързано с цените, феномена на средната цена, ето и господин Иванов няколко пъти, средна цена, средна цена, средна цена, е, че феноменът е такъв, че може да няма такава цена. Тази цена е средна и тя е абстрактна, защото може да бъде формирана от съвсем различни цени между две крайности, които са получили в една, които са се пресекли в тяхното усредняване, се пресекли в някаква точка. И нормално е хората, когато се говори за някакви такива средни цени, да не бъдат съгласни с тях, защото техните наблюдения, техните очаквания, това, което те ги впечатлява, е в зависимост от това, кой в какъв сегмент наблюдава цените, кой какъв продукти е свикнал да пазарува и всеки си има своя си индекс на повишение или на изменение на цените. Ако си свикнал с едни продукти, които са ти твоите любими продукти, ти ги наблюдаваш от именно тях, какво се случва при тях. Други наблюдават другаде и по този начин се получава това разминаване, нали? Но при формирането на и така това, което имат и хората като представи. Но това, което пък се случва, това, което се случва, е, пак казвам, че именно след 2020 година някакси, освен енергоносителите, които са така в основата това, което се случва, защото ние трябва да зададем въпроса какво накара енергоносителите да дръгнат толкова нагоре. Защото при тях също няма такова голямо изменение на потреблението. Дори напротив, потреблението е по-малко, ако се наблюдават през предкризисните години. Мисля, че в икономиката другият голям фактор, който движи, е именно паричното предлагане. И паричното предлагане не само като обем, а и като скорост на движение на парите. Това е, което трябва да бъдем да се зададе. Това е един от основните фактори, който стои в това цялото нещо, което в момента, като изключиме тези новите фактори, които се появяват, което е в основата на това раздвижване от 2021 година, което ще продължи. Именно обемът на парите и скоростта, с която, защото икономиката стана много по-бърза и това трябва също да бъде отчетено, а фундаменталните фактори на търсене и предлагане, дори в потреблението на енергоносителите, си е такова, каквото си е било дори COVID-кризата намали потреблението. Да, 2020 година имаше, като сравняваме с 2020 година, но като цяло няма такова голямо раздвижване там, в потреблението да бъде толкова голямо, че да дигне цените вече при енергоносителите, вече говорим за така много сериозно увеличение. Така че това е, което макроекономистите също трябва да отчитат и не трябва да се... И трябва да се говори какво се случва с обема и с скоростта на движение. Тази мултипликация, която се получава в оборотите. Да, как влияе върху цените на продукти? Инфлацията, как се отразява? Как се отразява върху цените на хранителните продукти? Тъй като виждаме една така нарастваща инфлация. Значи има на годишна база при хранителните продукти около 15-17. Сега тук бих се включил в предишния въпрос, господин Иванов, който каза. На практика средните нива не са конкретни нива, но те показват развитието на процеса. А те могат да дадат ориентация къде се намира взаимодействието и как се движи процеса. А най-крайните проявления на дадена цена, дали в отрицателна или положителна посока, те винаги се извлачат от резултата и се осреднява след това, за да не влияят на резултата. Но винаги може да добиваме представа за това, примерно от равнище на средна цена, къде и какво е силенето, кое качество горе-долу, в какъв марш трябва да го видим по пазара, тъй като висококачествено силене, нормалната цена му е около 18,50-19 лева в един средно добър логистичен обект. И понеже има нива на 24, на 25 лева, много бързо гражданинът би могъл да вземе своето правилно решение. Това е що се касае до средните цени. А по отношение на инфлацията в храните, тя е може би най-малката инфлация в сравнение с други услуги и така нататък и други сфери. Но това е пък най-чувствителната тема, тъй като има и хора с много ниски доходи, а хората с много ниски доходи, това за тях е убийствено от потребителска гледна точка. А що се касае до количеството на парите, в момента сме свидетели на
едно изсипване, увеличаване на паричните агрегати. Не знаем защо, нормалната мярка е да се намали количеството на парите по обращение, а въпросната скорост, примерно, колкото по-бързо това обращение, то може да увеличи и по този начин косвено да увеличава количеството на парите. Според мен не се взимат такива мерки, така че няма да видим стабилен пазар в скоро време, поне в краткосрочен план, но това мисля, че е геополитически проблем и далеч надхвърля пределите на нашата страна. Това, което ние трябва да направим, сме готови за най-лошото, пък да стане по-доброто. Така, напоследък един спорен въпрос и причина за това недоволство е отказа на поредния финансов министър да не пипа данъчните ставки, т.е. да ги намалява за определени продукти. Може ли обаче да се очаква, че едно такова намаление може да повлияе на цените надолу, да се смъкнат на някои от най-важните продукти, които всеки ден трябва да полагаме на трапеза? Господин Божидар Иванов. Дали цените, не разбрах въпроса. Дали се. Дали данъците, таксите могат. ДДС, ако се намали на някои хранителни продукти. Това ще доведе ли до намаление на тяхната цена? Това е също много сложен въпрос. Това, което ние наблюдаваме като икономисти, е, че в икономиката има едно много силно изравняване, то това е смисъла на пазара. Ние говорим за единна цена, то няма единна цена, но има една цена, около която всичките гравитират. По принцип, данъците формират, са част от това, което се формира като цена. Обикновено, когато се повишават данъците, те водят до повишаване на цените. На определените места. И това е възможно да се повиши. Но когато се свалят данъците, обикновено, ако се свалят инцидентно тук-там, се получава едно изравняване и винаги цените, намаляването на данъците води до това някой да си увеличи, може да си увеличи печалбата и по този начин цените винаги се запазват в дългосрочен хоризонт, винаги се запазват на едни и същи нива. Ако това позволява. България е една зависима страна от гледна точка на внос на храни. Голяма част от това, което се консумира, от това, което се продава в магазините, това, което хората си купуват, идва отвън. Хубавото на това нещо е, че те са се в момента се приспособили, те работят на тези ценови равнища, защото тези ценови равнища отговарят на потребителските възможности на хората. Когато нещата се променят в данъчните отношения, могат да се променят, но в дългосрочен се опасявам, че ще се изравнат с тези, които са към другите европейски цени. Тъй като в край на краищата стоката, която идва отвън, тя се продава, тя е с формирани цени отвън. Нали? Които са приспособени, пак казвам, ние имаме единен по отношение на цените. По отношение на цените е доста равновесен, една цена, която естествено има своите регионални различия в зависимост от това какви са потребителските възможности така на населението. Тук искам да допълня темата. Значи ДДС по принцип не е добро решение да се пипа, особено така да се пипа без сериозни разчети. Ако се налагат такива мерки за подпомагане, те по-скоро няма да касават цените, ще касават самите производители и ще бъдат някакъв смисъл и защита на по-добрите приходи или конкурентна гледна точка, особено на производителите на плодовете на кърти. Но много добре трябва да се обмислят такива мерки и дали няма да нанесат повече вреда, отколкото полза. Може би и тия нулеви ставки в търговията с зърно биха изиграли някаква роля, но пак казвам, много добре трябва да се обмисли. За въпрос на много добре разчет. Благодаря ви много за това участие.